Кой искаш ти, Нали щяхме да излизаме, бе, тапанар? Къде ще варим на мама си угаса, бе? Щяхме да излизаме. Ще излизаме другия път. Обеща ми да излезем. И би си Какви майката. са ти искаш оня водка тук? Ти какво си мислиш, че правиш? А? Какво искаш ти, бе? Чезо тук. Ти какво си мислиш, че правите, бе? Ама ей, Бе, чай да ти обада, за какво става въпрос? Тъж шибана туба с водка, ще ти я нахакам, знаеш къде? Къде ще ми я нахакаш, бе? Ива да видиш къде? Е на той легло. А, айде, много се смела, айде. нали си голяма работа? Голямата Какво ще работа. правим? Какво ще правим, Кога викам? ще напиват и тебе, бе? То постоянно, докато искаме, докато ми е готино, докато ми е хубаво. Прави си кебата си, че ли чезо тук. Айде, Иване на майната си. Стига, вземи се осъзнай. Какво съм? Чета се състиня. Кой ще ми вземеш, бе? Кой ще ми Вземам вземеш? си цигарите и телефона и ставаш и тръгваме. А, Айде. няма телефони, няма телефони. Давай. Давай, бягам тук, бягай. Айде. Айде. Ставаме и се тръгваме. Никъде няма, бе. Мило, напил се самолета. И би си майката, айде, чупката. Казах ти нещо. Пристани да пиеш, бе. Искаш си сирене? Абе, Искаш си сирене с зеница в главата? Искаш си сирене? Искаш ли А? къшкава в А? главата? А? Ей, Чезо тук. веднага ставай! Иде да ми крещиш такъв, ще тръгваш. Взимам ти цигарите и телефона и веднага тръгваме. Пари да на се мама прибираме. си угаса. Ако ми... Прибираме сами. Айде, Ти сте чупката. достатъчно обучени. Ау! Чезо Коя си тук. ти? Няма да ни бъркаш Абе, ти нещата. ще чиниш от тук, бе, мамето ти. Да. Айде. Извади Чезо парта, тук. извади парта, извади Чезо парта, тук. извади парта. Извади парта да не я бивам, като животно.